цената от 5 милиона лева, при която би се разделил със своите акции. Има ли нарушение тук на Ангел Лясков? Според Волен Чинков не. С два точни удара успя да отбележи 2 гола във вратата на Кристиан Томов. А сега Ангел Лясков може да изведе Йоанзи късо. Джелкаки, чисто му отне. Все пак Ангел Лясков успя да се пребори за топ. Спрямо ситуацията от белите. И напротив. Белите чуят последните 5 мача, но Жуляно да ми преследва топ. Ясно е Стефан Ламес. Стефан Ламес надиграва с Ангел Лясков. Добри действия на който успя да овладее, но не и да премине покрай Ангел Лясков. Главата на Джейм. Сетло, Лясков обаче ще е първи до нея. Ето, Лясков много настойчиво игра от левия защитник на Локомотив Пловдив, който вече е в наказан. За 3 на 1. Кристиан Балов напредва. Младото е много близо до гол. Ангел Лясков го задържа в гъб. Настига го Ангел Лясков. Бил в кръгов удар. Това е най-важното. Извеждащо подаване за Димитър Илиев. Наляво към Лясков. Правата търси Владимир Медвед. Всяка една атака на Локомотив изглежда понеждаваща. Още едно подаване на Лясков. Свободните зони. Ангел Лясков. На десния фланг крака вига Жулиен Лами. Прекрасно подаване към Лами. Възможност за изравнително. Ангел Лясков. Много подаване в наказателното поле. Отклонена бе топката към Казаби. Ангел Лясков. Двамата с размяната на пасове много хубаво. Лясков финтира съперника. Топката е вкарана към вратарското поле. Това дали ще бъде гол? Той е пазач Мартин Петков.
Подбиран от Лясков, който получава. Ето го и центрирането. Удар с глава и това е гол. Референдум на канарските за красота, вяра и борба. Пък Мариана Пас към Лясков. Прибрат топката. Опцията да комбинира с Ангел Лясков, който е позициониран във вътрешността на игрището. Три действия от Лясков успява в срещата. Ангел Лясков добре се справи с фланг. Изключителна атмосфера и от жълточерните пред Лясков. добра идея, но пресечен пас от Лясков. Много рязко тръгва напред Лясков. Добре елиминира Чундо. И пресече подаването. Лясков. Много терен спечели. Първия фланг. Влизане в наказание. Търпяно наказание. Уесен е контузен. Цветомир Панов също. Затова обаче само след малко, защото Ангел Лясков успет. Ангел Лясков успя да преодолее футболиста на Черно море. Това е удар. Първата минута отново в състава. Ангел Лясков сега няма топката в опасна зона за Крумовград. Медвед, пасността все още не е отминала. Ангел Лясков добре се освободи. Изстрел на Лясков. Много спасяване на Артур Мота.